Световно известният моден фотограф Педро Дел Санто прави своя режисьорски дебют с филма «Мацки параноички». Режисьорът ни отвежда зад кулисите на висшата мода в тази луда комедийна история, изпълнена с романтика, мечти и предателства. Филмът разказва историята на три испански момичета – Анна, Паула и Вероника. Те са очаровани от работата като модели и от вълнуващия живот, който тази работа им предлага. Изпълнени с амбиции да успеят, те преминават през пълния комплект изкушения, който съпровожда модния свят. Власт, любов, изневяра, дрога, секс, предателства. Трите мацки бързо откриват тъмната страна, скрита зад славата и блясъка на прожекторите. Притиснати до ръба, те оцеляват като се сблъскват с реалността и се научават да ценят приятелството и семейството над съблазните и фалшивия блясък на модния свят. Гледайте комедията «Мацки параноички» в ефира на телевизия «Черно море».